дълго очакван и много заслужен матч за нашия отбор с оглед на представянето ни през миналата година. Разбира се, два не един. Концентрирани сме върху първия матч. Очаквам един доста динамичен двубой и така се надявам да влезем подобаващо в него от самото начало. Като запознахме се с противника, дали горе-долу мисля, че знаем какво трябва да очакваме и разбира се, надявам да противодействаме. Не ми... Така, очаквам един матч на добро ниво от нашия отбор, от който да излезем с достоинство и така с горно дигната глава и най-вече да натрупаме тази увереност, която ще ни е нужна за следващия, предстоящия матч. Това за мен е важно. Диспорт, после бъдете. Господин Рибарски, в картотеката, в сайта на Лепа се появи името на ново попълнение Рониел. Ще можете да запишете първи минути и освен Ивайло Чочев, има ли тук лично, които няма да поддържите заради Бедунга? Да, Ивайло Чочев и Бедунга, за съжаление, отпаднаха, както и Недел Пичевич. Поради контузии, така Рониева наваксва, разбира се, старая се много. Попадна в групата и като всеки един от останалите състезатели, трябва да бъде готов да вземе участие. Така за повдигане на самочувствието е следващия въпрос, без да съм сигурен, че статистиката е 100% вярна, но това, което получи, показва, че когато български отбор дебютира в европейските клубни турнири, никога не е отпадал от една страна. Няма да отпадне. Разбира се, статистиката така и историята, поглеждайки назад, имаме много такива двубои, много славни такива матчове. Надявам се да продължим тази традиция. Да, имаме доста момчета, които нямат опит в европейските турнири. За тях това ще бъде едно предизвикателство. Една голяма награда за техния труд и на първо място искам да видя преди всичко тяхното желание за победа и за себе доказване. Така че надявам се, че утре ще го покажете. Господин Ибарски, получи ли сте отбор на ПКСБ и кои са силните и слабите страни? Да, доста подробно. Последните седмица-две, дори ако трябва да разкрия и така преди матч с Пирин, също гледах, макар не и толкова детайлно, отбора на ФКСБ. Действително един отбор, който и преди го казах, разполага с национални състезатели, мисля, от 5 или 6 национални състезатели на Румъния. Имат национални състезатели и от други държави, със сигурност доста добро впечатление правят и офанзивните им футболисти. Не знам какво е състоянието на компания, който за мен е също един много добър нападател. Команда, това са футболисти, които за мен са европейска класа. Футболисти, разбира се, които със сигурност ще искат да се докажат. Силните страни със сигурност са им това, че са много агресивни срещу топката, обичат много да пресират високо, обичат да държат темпо в противниковата половина и не мисля, че ще избягат от този стил на игра. Като цяло хубаво е да го разгледам матч като една стъпка напред. Ако тези матчове тогава, когато ги изиграхме и с Лудогорец и на Българска армия с ЦСКА София, ни дадаха едно самочувствие да продължим напред и влезнахме в тези контроли с това самочувствие. Важното е вече да направим следващата и то именно се представим на ниво точно в тези матчове. Със сигурност тези резултати, които имаме, те са в миналото и нас така не ни кой знае колко касаят вече, тъй като извлякахме максимума от тях тогава, така че вече се настроиваме за предстоящия двубой и разбира се влезем в оптимално състояние в тези мачове с ФКСБ. И спорта, какво се бъде? Господин Барски,
Бърски, кой е най-опасният футболист на ПКСБ? Дали също така, това, че лично вие нямате домакинска загуба в пресенцията на следващата година, ще ви помогне ли допълнително и в утрешния? Надали ще помогне. Така че много различен матч. Доста са футболистите, които ми правят впечатление. Доста футболистите, които разполагат с нужния квалитет и качества. Да, споменах, може би двамата, които най-много така се отличават. Рома Исторен за миналата година и Коман също, левия външен, който така показа също доста добри игри и отбеляза гол през миналия кръг. Така че това са хората, които ще отлича, но всички останали, които, с които разполагат, мисля, че са не по-малко квалитетни. Без по никакъв начин да засягам вас и Кула, знаете, че европейските мачове много сериозен фактор е публика и домакинската публика особено. Това ред на мисли утре, надявате ли се по-голяма част хора да харесат това ЦСК, което прави и на това да ви подкрепят? Ми надяваме се. Надяваме се. Мисля, че с достоинствата, които показахме през миналата година, спечелихме симпатиите на футболната общественост в цяла България. С оглед на мачовете, които изиграхме, знаете какви бяха така и настроенията преди тези мачове. Мисля, че ги опровергахме всичките. С оглед на публиката, измина един мач на армията, където мисля, че атмосферата беше точно такава футболна, за която говорите. Да, утре може би няма да е такава, но мисля, че тогава се представихме на ниво, така че и с публика и без публика мисля, че сме свикнали да играем добър футбол. Говорите на колегата преди малко, че Бойко Борисов е въпрос, че няма да ходите, ще запазите така тенденцията на българските отбори, да го приемаме като отбор с шега и дори някаква форма, защо е така. Еми мисля, че не... Няма треньор, който да излезне с различна мисъл от аз да победи. Знаеме нивото, напълно сме така обективни, на нивото на противника, срещу който ще играем, напълно сме обективни. И пак дори да се върна на тези мачове, помните, дори сега първия кръг на Геря, ни притеснява това дали ни фаворизират или не ни фаворизират, какъв е противника срещу нас, излизаме да се надиграваме, разбира се, ако може да спечелим.